И какво ста хора? Аз съм Алес, съм тук на ново видео, както виждате в момента играем на Майнкрафт и ще продължаваме в тунелите. Както виждате съм го оголемил доста натам. И защо ще приторча? И сега ще правим ето това бялото пошичко. Сега отиваме само да се вземем няколко. Чакайте хора за малко. Добре. Така хора, сега който да задае, утре ще има фейсреща, да. Но сега искам да си вземем тези 4 стака. И да ги сложиме тук. Изчакайте хора. Спре на паузу за малко. И така хора, ето връщаме се. Сега надявам се толкова стака да ми стигне само за целият тунел. Да не трябва да хода за още 100. Все пак това си е много, няма. Няма как да ви стигна 4 стака за 4 стака кварц за това. Стали, че ще ми стигне, а? Аз не мисля, че ще ми стигне. В момента говоря по-силно и по-така, защото съм с слушалки и няма как друго да заговоря. Извинете хора, пак за малко. Ами хора, ето пак продължаваме. Сега, значи направо ние трябва първо да изчупиме и после да... Вики! Я покажи на бати, Вики! Така хора, надявам се повече да не ни прекъсват, защото има се малко неокончателни проблеми. И знаете какво предпочах? Да, вие имате предвид по друго нещо. Но аз нямам предвид. Сестра ми ме прекъсва с нейния таблет, който съм взел да снимам клип. Сега хора, мисля, че тук в момента, като направим това, да знаете, това не е края. Няма да свършвам с... Няма да свършвам с ваш. Няма да свършвам още с това, което правя. Ще има още неща, които да правя по самата барлога. По самите тунели, нали? Барлога, тунели, код, какво ще да си го нарича. Пишете в коментарите, както казах вчера, хаштага. Просто не, просто ме публикувайте някъде и ще спечелите тези неща, които ви казах. Маската, една от двете маски и, да, и един от вас ще спечели този PlayStation 9. За всички, които... За всички, които искат да дойдат, да спечелят, може да гласуват. А за тези, които не искат, просто ви не пишат и това е. Просто не ме публикуват на никой. Да, никой да това ще разпечели. Аз мисля, че тук ще ме стигне толкова стака. Сега почваме ето така. Започваме ето така. Хора, извинете.
И да, хора, ще го избиш ли бе, как? Така, хора, така, хора. Продължава бе, вече дява да ни прекъсват. И се надявам да ви харесва клипа, ще ви видя. Чао, чао, базикам се. Това ще бъде след 5 минутки. И по-рано. Защото може да се позабави бе малко с строенето. Да не се чудите какво има. Защо понякога отрязвам някои части и ги спирам на пауза. Това е защото имам, защото виждате колко много работа е това, колко много време е това. Самите стени ще ги премахна и на тяхно място ще сложа. И на тяхто място ще сложа бял кварц от тези блоковете. 4 часа събиране и екипиране на неща за строене, кварцове. 5 часа, какво знаете ли това колко са? 5 часа за събиране на кварц. За събиране на кварц и още много други неща. Тът сме наясно с някои неща, може да не ви се струват прекрасни, но все пак майстор в Майнкрафт никога не спи. Майстор в Майнкрафт, казах, никога не спи. Навънка май вече е нощ, аз не знам нищо за това, защото не съм навънка. Ама аз какво говоря, глупости говоря. Не съм навънка поради причината, че е много студено. Приятеля ми е болен. И затова хора, но сега като го направи бе, ще спра клипа, ще спира бе клипа. Това исках да направим по тунелите. Няма какво повече да прави бе. И по чест има предвид. Е така ще ги слагам торчовете. Е така, да, ще се върна когато всичко е готово. Така хора, ето както виждате, всичко е готово. Тук по ъглите виждате как реших да бахте ето това, защото няма да прибахвам цялата стара, понеже е доста трудно. А реших е така, ето тук да се изградя направо стените от страни. И да, това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесало. До следващото ми видео. Чао, чао!